Здравейте и добре дошли на този слънчев празничен ден. Скъпи гости, уважаеми жители на село Климент, мили деца, днес е светъл ден. Ден, в който се сбъдва една мечта, градена с любов, вяра и отдаденост. В деня на Цветница, когато природата се пробужда за нов живот, ние отваряме вратите на неделното училище по добротолюбие Свети Климент Охридски. Дом, който ще възпитава не само умовете, но и сърцата. Тук, на това място, преди повече от 120 години, нашите предци са палили първите искри на знанието. Днес ние възраждаме тази традиция, за да дадем на децата си светлина по пътя на духовността, родолюбието и добродетелите. Реализирането на тази инициатива не би било възможно без всеотдайната подкрепа и усилията на много хора. На отец Рафаил, на кметството, на читалището, на дарителите, доброволците и цялата наша общност. Днес започваме писането на нова летописна книга в село Климент. На нови страници увековечаваме историята на нашето дело и имената на всички дарители, за да ги знаят и помнят идните поколения. Днес наши гости са доктор Емил Кабайванов, кмет на община Карлово, господин Антон Минев, заместник кмет на община Карлово, Илияна Лалова и Мария Атанасова, общински съветници в община Карлово. На този слънчев празничен ден сме свидетели на началото на нещо голямо и значимо. Благодаря ви, че сте тук, за да споделите този радостен миг с всички нас. Давам думата на господин Мано Манов, кмет на село Климент. Ваше благоговенство, господин кмете, общински съветници, уважаеми жители и гости на село Климент, родители, скъпи деца. Днес е един исторически ден за нашето село. Ден, в който възраждаме духа на просвещението. Ден, в който отваряме вратите на нов дом на знанието, вярата и добродетелите. Откриването на неделното училище по добротолюбие Свети Климент Охридски не е обикновено събитие. Той е обет за бъдещето, който даваме заедно. Тук, на това място, преди повече от 120 години е имало келийно училище, в което нашите предци са поемали първите си уроци по четмо и по писмо, по вяра и по духовни ценности. Днес ние не само продължаваме тази традиция, а я възраждаме с нови сили и ново съдържание. Това училище ще бъде мястото, където децата ни ще израснат не само като знаещи, но и като добродетелни, родолюбиви и духовно извисени личности. Гордея се, че като кмет на село Климент имам възможността не само да подкрепя, но и да бъда част от тази инициатива, от първата копка до днешния тържествен ден. Ще продължавам да бъда част от образователния процес, защото тук, в тази класна стая, и малки, и големи, всички ние ще се учим един от друг, от книгите, от традициите, от вярата и от нашата дълголетна история.
Благодаря на хората, които вложиха сърце и труд, за да превърнем тази мечта в реалност. На отец Рафаил за неговата неуморна отдаденост. На читалището, на дарителите, на доброволците, на всеки човек, който с труд, време, средства или просто с добра дума е подкрепил нашата кауза. Искам да благодаря и на покойния Иван Чумолов, на покойния доктор Лило Копчалиев, които направиха много, за да имаме това здание. Скъпи деца, това училище е за вас. Тук ще откриете знания и умения, но най-вече ще откриете себе си. Ще имате възможността да се докоснете до магията на вярата, до богатството на българската култура, да разберете силата на добродетелите и да изградите характер, който ще ви направи достойни наследници на нашите предци. Нека това училище бъде дом на светлината, нека това училище бъде дом на доброто. Нека тук винаги да се чува детски смях, песни, да се чуват молитви. Нека заедно да съхраним една силна, вярваща и сплотена общност, която ще придава този дух на поколенията след нас. Честит да ни е новия дом на вяра, честит да ни е новия дом на просвета, честит да ни е новия дом на култура. Нека прибъде! Давам думата на кмета на община Карлово, доктор Емил Кабаиванов. Здравейте всички, уважаеми клименци и гости на Климент. Честит вход Господен в Ерусалим. Днес е велик ден. Велик, защото дава началото на една седмица, която ние наричаме Страстната седмица, в която има всичко. От възхвала до разпятие. И в този ден едно прекрасно училище, една прекрасна инициатива, която кмета на Климент и която отец Рафаил започнаха преди години, вече е факт. Не случайно е и името на училището. Защото добротата и любовта са в основата на всичко. Любовта към нашия Спасител, любовта към ближния, любовта към родината. А добротата е задължителна. Само добрият човек може да прави добри дела. В днешния ден се обръщам с голяма благодарност към кмета на Климент, Мано, към отец Рафаил и към всички, които дариха това, което могат, своя труд, своите пари, своята енергия, за да открием днес неделното училище. Днес Климент дава пример на всички селища в Карловската долина какво трябва да се прави. Защото в днешния динамичен свят, когато материалното излиза като че ли като най-важно, а всъщност без духовното материалното е нищо. Нека в днешния ден да благодарим на всички тези и да си дадем едно обещание, че нашите деца ще следват пътя на добротата и любовта. Бъдете благословени, да е честито неделното училище, бъдете здрави и Бог да пази Климент. Сега бих искала да поканя отец Рафаил, който е не само духовен водач на нашата общност,
но и човекът, който с отдаденост и любов обедини всички ни около тази благородна кауза. Отец Рафаил е не само свещеник, но и истински наставник на духовността, който неуморно работи за благото на нашата общност. Със своето голямо сърце и безмерна отдаденост към всички, той е основната сила за възраждането на този проект. Той е човекът, който е вдъхновил всички нас да вярваме в доброто и значението на образованието и духовното възпитание. Благодарение на неговото водителство и решителност, днес ние можем да се гордеем с това ново училище, което ще бъде храм на знанието и добродетелите. Уважаеми господин кмети, Карлово, кмета на село Климент, скъпи деца, жители и гости на този празничен ден, в който се събираме да отпразнуваме големия християнски празник и откриването на това училище. Това училище ще възпитава децата в божествени и човешки ценности. Чрез вяра в Бог детето може да израсте и да се утвърди като истинска личност и достоен гражданин на тази държава. Тук ще се занимаваме как да предпазим децата от днешните пророци и зависимости, които непрекъснато съпътстват тяхното ежедневие. Как ще ги възпитаваме в родните традиции и християнските празници, като Богоявление, Лазаров ден, коледуване и така нататък. Как да търсим Бог? Как да се молим? Как да изучаваме божествените ценности, като трудолюбие, благотворителност, съпричастност, здраве, семейство, приятелство и така нататък. Това, което не може да се купи с пари, но може да се придобие чрез вярата и упованието в Бога. Защото, както казва един велик учител, не може да живеем по законите на дявола и да чакаме спасение. Така че ще се опитаме да възстановим тук връзката с децата чрез игри в природата, здравословен и целесообразен живот в Бог. В основата на нашето възпитание ще бъде емоционалният интелект. Как да мислят, как да вземат решение, как да действат. Защото много добре знаем, че днес децата изпадат в множество зависимости. Като хазарт, като как да наречем зависимостта с електронните игри, вейповите, тютюнопушенето, алкохолът и така нататък. Искам да спомена още един път, че днес в училището не се възпитават децата. Те се учат на знания, но възпитанието може да дойде от такива училища като нашето. Искам да изкажа моята огромна благодарност към църковното настоятелство, към кмета на селото, читалището и всички ония, които ни жалиха сили и средства, за да се случи това. Няма да повтарям думите на кмета и да благодаря на всеки по-отделно, но искам да изкажа своята голяма благодарност
към църковния настоятел Иван Чонлов, без чиято помощ и подкрепа не можеше да се започне и да се осъществи това училище. Искам да помоля всички вас да сведем глави и почетем неговата памет, както и паметта на покойните Майк, Мария, Лило, Копчулив и Параскевас. Хора, които са от Гърция и дадоха своя принос, за да имаме тази придобивка. С едноминутно мълчание да почетем и тяхната памет. Макар и да не са сред нас, знаем, че те от някъде ни наблюдават и са съпричастни с нашата радост. В това училище, казва, ще се изучава Светото Писание, защото в светските училища е забранено да се чете Библията. Но Библията е разрешена да се чете в затвора. Ако тя се четеше в училището, знаете, че затворите щяха да бъдат празни. И така. Благословен е нашия Бог. Сега винаги и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже, упование наше. Господи, слава на Тебе. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. О Господ, яви се нам, благословен гради, во имя Господне. Спаси го, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на супротивния даруя и Твое сохраня, крепост Твоя и ни. Аси го, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Тези стъпки, които правим днес, не са само за бъдещето на нашето село. Те са стъпки за бъдещето на нашите деца. Тук те ще се учат да бъдат по-добри хора. Ще се учат на вяра и родолюбие. Специална благодарност искам да изкажа за поздравителния адрес на Български червен кръст. Те са и наши гости днес. И виждам, че тук до вратата имаме и един специален гост. Сега той ще ни каже защо е дошъл и кое го накара да ни посети. Добър ден, господин. Добър ден, Климент. Добър ден, гости на Климент. Здравейте, деца, здравейте. Помните ли ме? Не. Аз идвах, когато ви даваха компютрите в библиотеката, бе. Тогава имаше и торта.
Торта имаше и тогава изядах цели 5 парчета. Да. И гледам онади нас по БНТ-то нещо казва, че откриват някакво тук неделно училище. Викам, да дойда аз, да видя тук каква ще е тази работа. И идвам. Да. Байганьо, от тук не се пуши. Че тото и не е цигара, бе, моето дете. Ту е вейп. Я виж, с мирисна ягодка е. Ама и това е вредно. Та то сме хора, да не сме ангели в крайна сметка. Пушенето вреди на твоето здраве, чучо. И не само на твоето, и на хората около теб. Умни сте ми, деца. Край с вейповете, край. Ама и хората трябва да се пазят. Как ще искаш да си здрав и силен, ако ти сам си рушиш здравето? Така е, край. Ох. Айде. Ама тук не се хвърляме бокуците така по земята, защото по този начин замразяваме природата. Голяма работа, утре ще тухне един вятър и ще го кара. Не иди си там надолу. А ако всички мислят така като теб, какво ще стане с нашата хубава родина? Ще стане мръсно и грозно, ще тънем в бокуци и мизерия, от които ще се разнасят само болести. Ние уважаваме нашето родно село Климент и нашата родина България. Чистотата, която поддържаме, е уважение на хората към природата. Айде, да не кажете, че Байганьо е простак. Айде. Байганьо, той си дошъл. Искаш ли да чуеш какво ще учим и какви ще бъдат заниманията ни в нашето неделно училище? Я ми разправете, не само на мен, да чуете тия гости тук, да видим дали ще има килипир от тази цялата работа. Ще учим за нашите традиции, за историята ни. Ще практикуваме по забравени занаяти. Ще разберем какво е вярата и ще се запознаем с информационни беседи против агресията, насилието и забранените вещества. Ум царува, ум рубува, ум папки пасе. Аз гледам се огаждам на душичката, па че и другото хич не ме еде от мене. Дер трябва да е на цялото нашето общество. Важното е да знаем нашата история, да познаваме корените си и да мелеем за нашето село. Много мислене иска тук, много мислене. А като свършите тук става цялата работа, нещо за ядене ще има ли? Ядене. То не идва на готово. Също като знанието. Някой първо трябва да посее зърно, после да го ожъне. След това да смете брашното. После да умее тестото. Ако никой не работи, хляб няма да има и ти няма какво да ядеш. Без труд работата няма да стане. Трябва труд трябва. Ще имаме и развлечения. Ще посещаваме много исторически забележителности в страната. Ще научим много за нашата история. Ще рисуваме върху глинени съдове. Ще направим картини с цветен пясък. Ще рисуваме с боички. Ще пеем. Ще учим местни хора. Ще бродираме. И най-важното, ще учим за църковните канони и църковната утвор. Мили деца, не бях си замислил на тия неща. Явно оная приказка ще излезе вярна, че без наука няма да има сполука. Браво, деца, браво на вас! Байганьо, ние сме тук, защото вярваме в бъдещето.
Вярваме в силата на знанието, в доброто и в разума, които носим със себе си. Нашите предци са оставили следа не само в историята, но и в нашите сърца. Ние сме силата на нашия род и ако се учим, израстваме и пазим добродетелите си, ще бъдем гордо за нашите родители и пример за нашите връстници. Доброто в човека, като вяра и сила, не се губи, а се предава, за да бъдем по-добри от вчера и по-мъдри през утрешния ден. Деца, накарахте ме да се гордея с вас. Гордейте се, клименци! Гордейте се, мили хора! Това поколение ще промени бъдещето, ще промени мисленето към по-добро и към по-добър свят. Бъдете живи и здрави, деца! Сега, Байгани, ще ти изпеем една песничка. Айде, изпейте не само на мен, а и на всички гости. Вижте как ви чакат с нетърпение. Кой направил светята, кой сруси и гори, кой им даде аромата, кой ги страски украси, мравчицата кой научи да си избира семеца и пчелата мед да смуче от красивите цветя, кончето да тича волно и зелените поля, слънчицето да изрява, да зарадва след това. Всичко ти направи, Боже, ти си всичко наредил. Птичката дали не може, че крилца си дарил. Ти направи небесата, светлината и нощта. Тебе славят на земята и най-малките неща. Всичко ти направи, Боже, ти си всичко наредил. Птичката дали не може, че крилца си дарил. Ти направи небесата, светлината и нощта. Тебе славят на земята и най-малките неща. Всеки ден ти славя, Боже, слага дума на уста. Всеки ден ти казвам, Боже, от сърце благодаря. Сега предстои едно изпълнение, което ще ни потопи в духа на родната ни култура. Нека чуем традиционни климентски песни, изпълнени от талантливите деца от детска фолклорна формация Розова долина, град Карлово, с ръководител Велина Иванова. Заповядайте, деца! Върви капели, бяло платно, върво, върво, върви цели. Върви на реката, под върбата, върво, върво, върви цели. Върви, че иде лудо младо, върво, върво, върви цели.
Сега е време за един символичен момент. Засаждането на вековно дърво, дъб, в двора на нашето училище. Дъбът не е само символ на сила и дълголетие, но и на корените, които ни свързват с нашето минало и с нашия роден край. Той ще бъде свидетел на всички наши усилия, на труда и любовта, които вложихме в това училище. Нека това училище да бъде осветено в честилото на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и благослови. Заповядайте сега вътре. Всички могат да идват, стига да имат желание. И стига да Това е прекрасно, прекрасно, прекрасно. Всички чудеси дават вдъхновение. Творчески и интелектуален потенциал. Програмата на училището са включени в